Четири златни и по един сребърен и бронзов медал спечелиха състезателите на спортен клуб Шуменска крепост от държавното първенство по кикбокс. Сред републиканските шампиони е и абитуриентката Полина Галинова. Докато са учениците и се занимават основно с предстоящия бал и матури, Поли Галинова тренира всеки ден. Освен републиканската титла, тя има световна, вицеевропейска и балканска титла по кикбокс. За срещите й е подготвен нейният баща, Галин Методиев, който е треньор на клуба. Преди съм тренирала доста други спортове. Лека атлетика съм тренирала, хандбал, волейбол. Не беше моето. И дойдох в залата, нали, с момчетата, както казвате, доста мъжки спорт. И така, лека по лека почнаха да стават нещата, да ми допада. Я разбрах, че с всяка една тренировка, после с всеки един матч се накъсваш и разбираш, че нали трябва да е по-сериозна, по-отговорна. И... Наред с победите има и загуби, признава Поли, но те не я отказват, а в тренировките често се включват и по-тежки съотборници. Държа се като равностоен противник, аз съответно се старая да и бъда достоен опонент. Има я женската злоба. И това оказва доста голяма роля, като излезеш на ринга и си... Друго си е да се сбият твои жени. И женските мачове са много атрактивни. Бъдещето на шампионката е свързано отново с спорт и с психология. Последната новина около Поли е, че тя вече е приета тази специалност във Варна. Там ще продължи и тренировките по кикбокс.